разпространимо. Колко всичко. Човек това? 50 човека най-малко. Те живеят без ток, така ли? Да, разбира се. Цял живот. Това нормално ли е в 21 век? Вие сега какво ще го правите този списък? Къде ще го занесете? Този списък може да го занесем при кмета. И може да значи направим да не може кмета няма право с... Не, няма право с чест, няма... Вие в чест ходили ли сте? Да, цяла седмица тези бланки дадоха чест. Евентуално проучване трябва да направят да чакаме още един месец. Добре, от общината какво ви казаха? От общината имат вариант да ви помогнат. Какво ви казаха? В общината още не сме ходили. Днес имаме намерение да ходим 4-5 човека при кмета. Заместник кмет ли сте? Кой ли сте? Да видите какво ще се направи. А вярно ли, че ще протестирате пред общината? Да, разбира се, да. Да. Тези семейства цял живот да останеме без ток. Просто не може. Просто не може. Не може да се живее без ток. Разберете, имаме деца, болни родители. Това не е така, не, просто не става. Те искат да имаме нотариални актове и да сме абонати, тогава да ни направят там някакви... Да, ние нямаме. Какви нотариални актове тук? Какви нотариални актове? Тия колиби, тия къщички нотариални актове. Преди 10 дена са прекарали нагоре на половината махала от тази страна. Имат. А нямат натурални актове. Как тогава са им прекачили ток? А сега половината махала... Нямат, но не иска да ги прекарва ток. Просто не знам. И за това няма да позволим да се качат горе по стобите работниците да работят. Ми те в момента... Ми те вече работят. Не има да се качат, не има да се качат. Ще ги свалим от стобите долу. От един месец сме без ток и наши деца не могат да ходят на училище, не могат да ходят на работа. Това наши деца като ходят, например, вещиви в училищата, ще станем за страм, не знаем как да се обръщаме.